Това е Кресненското дефиле. Познато като едно от най-красивите и ценни природни кътчета в България и Европа и като основна пречка за изграждането на автомагистрала Струма. Магистралата е приоритетен проект както за Европейския съюз, така и за България. Въпреки това, строежът на най-бавната и смъртоносна отсечка, тази при дефилето, се отлага с десетилетия. По последни планове, тя ще бъде завършена най-рано през 2027 година. Вместо магистрала ще представлява автомобилен път с ограничение от 80 км в час, а евросредствата за изграждането и са под въпрос. Кресненският пролом, както е геоложкото му название, е разположен между два климатични пояса и две планини. Уникалните екологични условия го определят като един от най-богатите на биоразнообразие райони в Европа, дом на десетки защитени видове и ключов миграционен коридор. Като част от мрежата Натура 2000, местността е защитена от български и европейски екологични закони. Строителството през пролома е сложно и скъпо и представлява съществена част от общия бюджет за пътно строителство в България. Заради високата си стойност, проектът е стратегически важен за пътностроителния бранш. Мащабът му обаче предполага предимство за големи международни конкуренти. Всичките си усложнения, отсечката при дефилето е много оспорвана и многократно се измества от други, по-лесни за реализация проекти. В началото на 2008 година ситуацията изглежда оптимистична. Екологична оценка отхвърля възможността магистралата да минава през дефилето. Местните хора, българските и европейските институции се обединяват около решението тя да го заобиколи чрез дълъг тунел. С този проект, четирите части на Струма са одобрени за финансиране от Европейската комисия. Планира се отсечката при Кресна да е готова до 2022, а останалите до 2015 година. Европейската комисия неколкократно изтъква, че изграждането на тунел е задължително условие за финансиране на магистралата. Поради съмнение за изпълнението му, два пъти замразява отпускането на средства за другите отсечки. Няколко министри уверяват писмено комисията, че въпреки забавянето, тунелът ще бъде изграден. Усвояването на евросредства и изпълнението на останалите отсечки продължава. Междувременно, коалиция, водена от пътни строители, се обявява срещу тунела в серия от медийни изяви и писма към държавни институции. Изтъкват редица причини, сред които високи разходи за изграждане и експлоатация, дълъг срок на строителство и висок риск при земетресение. Аргументите им са опровергани от водещи тунелни строители, сеизмолози, геолози и други. Разликите в изчисленията на ключови параметри, като цена за изграждане и експлоатация, срокове и рискове при земетресение са астрономически. Въпреки това, правителството инициира нова екологична оценка. И
изрично подчертава, че вариантът с дълъг тунел е включен, но няма да бъде равностойно разглеждан. Още преди да бъде завършена оценката, управляващите изявяват подкрепа за полуобходен вариант Г1050, който е предпочитан и от пътностроителните сдружения. При него едното платно за движение е изнесено на изток, а другото остава в дефилето. Оценката определя именно този вариант като най-екосъобразен. Природозащитни организации повдигат редица нередности по методологията и заключенията на оценката, но те се отхвърлят и решението е потвърдено. Усвояването на средства и реализацията на останалите отсечки продължава. Междувременно биолози установяват драстично намаление и дори изчезване на някои от популациите в дефилето в резултат на увеличаващия се трафик. Полуобходен вариант Г1050 е окончателно приет през май 2018, но правителството кандидатства за финансирането му повече от година по-късно. Отсечката при Кресна вече е единствената незапочната. Срокът за изграждането и според апликационната форма е 2027. Исканите евросредства са само 41% поради просрочване на периода за финансиране. Европейската комисия не одобрява искането и връща редица коментари. Сред тях се отчитат значителни нередности по методологията и заключенията на екологичната оценка. Много от коментарите съвпадат с отхвърлените становища на природозащитните организации. Три месеца по-късно правителството оттегля искането си за еврофинансиране. Доводът е нуждата от допълнително време, за да се изпълнят препоръките на комисията. Нейните коментари предполагат да се направи нова екологична оценка, която да отстрани нередностите. Под въпрос е дали Г1050 е законово и екологично издържан. Единствената легитимна оценка до момента, тази приета от Европейската комисия през 2008 година, отхвърля всички варианти, минаващи през дефилето. Причината е, че увеличеният трафик в пролома създава необратими последствия за защитените видове и техните местообитания. Затова магистрала трябва да бъде построена, възможно най-скоро и според всички екологични изисквания. Ако това не стане, България ще загуби финансиране от Европа за проект, който струва над 1 милиард лева. Освен това, ще трябва да плати евентуални санкции за лошо управление на защитените зони по Натура 2000. Ако не изпълни задълженията си, държавата действително рискува финансови и инфраструктурни загуби. Загуби, които бледнеят пред отнетите човешки животи и разруха на неразделна част от гордостта и богатството на България – българската природа.